Обърни апарата към тебе. Наобратно го обърня и така. Кажи какво ще направиш, дядо Цветан. Кажи де. Имаш ли пушка? Имам. И какво ще направиш тая пушка? Имам танк, той све има бомтен. Къде е танка? Той е гардероб. Добре, обаче ако гърмиш, дядо Цветан, ще те затворят в затвора. Няма. Няма ли? Да. Защо няма да те затворят? Ти си силен ли? Да, Бентен дойде, стане чудовище. Бие дядо Цветан. Мале ми, дядо Цветан няма ли да плаче? Няма. Няма. Ами неговата жена баба Динка няма ли да се бори за него? Ти днеска видя ли баба Динка на рейчето? На тролейчето, като слизат? Или пък тук на асансьорчето баба Динка, да. нали? Ти натисна на петия Боянка, етаж. ами ти имаш танк. Какво друго имаш? Той е гардероба, пушката е гардероба, Какво ще прави? блока е гардероба, пушките едната гардероба, тази е тук. Така ли? Да. И какво ще правиш с тях, бе, мама? Пушч. Мале, ти много ще стреляш. Да. И защо ме мамо така? Две копчето, две орудия. Така ли, баба? А ти имаш ли ключ там да отваряш? Имаш ли? Има. Де ти е ключ? Той е ето. Добре. Качил. Там. Дядо Качил. Дядо Цветан, като звънни на вратата, ти какво ще направиш? Аз взема танка, взема пушките. И танка и пушките. Мале. Така, релси. И как ще го кръпниш, бабо? Ще му викаш бум. Дуг. Тъй ли се му викаш? Дуга, викаш тъй. Бум, бум. Да. Да. Тъй, баба. Я кажи, баба. Взема танк. Тук, баба, ела. Ела тук, ела. Сама си танк.